Кои са най-честите затруднения, които срещат родителите във връзка с съня? Най-честите затруднения, те по принцип като цяло са доста комплексни, но основен и водещ проблем, с който се сблъскват всички майки е режима за сън. Безспорно това е най-голямото предизвикателство за тях, тъй като това е изключително деликатна зона за работа и всъщност от нея последствие вече се зараждат и другите проблеми, които те винаги са комплексни според начина на преспиване на детето, но режима безспорно е водещ според мен и това е първата причина те да се обърнат към мен за помощ, тъй като нещата там са строго индивидуални и доста често родителите се объркват от многото информация, която вече има в социалните мрежи като цяло и се опитват да прилагат някакви твърде общи препоръки за техните деца, които в повечето случаи не работят.